И здравейте, аз съм FMA Boy и днеска играя Clash of Clans. Да. Първо, виската ми. Това. Да, най-важното. Dark Elf 7, motherfucker! Dark Elixir, Тесли и Mortar Level 2 и Air Defense Level 2 за 3, да. И още една бомба. Така? Не съм взел всичко. Мисля, само Barbarian King и Elixir Drill не съм взел. Така, можете също, имам един доста добър приятел, който снима клипове. Така се XD, долна Никича the Hacker, долна XD. Да, име. Та можете да го потърсите. Доста яки клипове прави. Първо, атака, motherfucker. Така, това беше малко каркорене. Така, само леко технично, малко така. Този има бая хубав ресурс. Има и Барби Кинг. Всички оръжия са умакснати. Обаче оградите не са умакснати. Има малко дарк. Не ми трябва. Този пък има още по-малко дарк. Не ми трябва. Хайде бе някой с повече дарк бе. Поне 300-400. Това бива. Гати левак. Тамай открихме победителя. Първо ще си пусна Барбито и ще открия една Хайден Тесла, после ще пусна друго Барби и няма да открия Хайден Тесла. Време за атака. Откъде да нападна? Ето тук. Само леко технично, ето така хилспелка, така леко технично. И арчерки малко леко технично. И уизарди малко леко технично и нищо не сте видели. Така само леко технично малко така. И забрах хилспелката. Умен. И гати оргията. Това ще го следвам. Това ще е по-забавно от другите неща. Айде по Дарка. Взех Дарка. Отчупих Дарка. Дарка го няма. Не, има още Дарк в Dark Elixir Drill, който... Къде си, макучко? Къде ето го тук. Да. Ето е оргията, която продължава. Великаните разчистват, за да не могат те да пукнат. Опс, забравили се едно така само леко, техничното едно оръжие само така леко. И оргията умира, за жалост. Но последен еликсир, дами и господа, те ще ли ще го вземат? Не, няма го вземат. Не, може да взеха го и 50%. И... да. Атака. Motherfucker. Първо... дефенса. Първо ще пусна този, защото е много забавен. Можете да видите сами. Тук имаше една арчерка. И другия още по-хубав дефенс. Здравия. Един барбариан, който къде е? Ето тук беше. Доста по-добър дефенс, дами и господа, можете да забележите. Колко съм добър. Да. Атаките. Те са ми любими. Ето я и моята войска. Тук си демонстрирам по-нагледно. Колко е добре. Мисля, това беше нещо, но беше по-добре. Беше по-силен от другия, ония там другия. Да. Смятам да забързам, защото не знам кога ще пусна. Готово. Пуснах.
лоубрейкъри и великани и хилспелки. После пускам товато и най-накрая товато. И става индабумц лампион. Барбериан и арчерки, магиосници, всичко. Между другото е един съвет. Доста хора ползват Танхал 7, ползват дракони. Това е най-тъпото нещо, което съм виждал някога. Смисъл само дракони да ползваш. Много е тъпо. И сега тук му взимам Танхала, мадафака. И Клан Касъла, мадафака. И... What the fuck, какво е това име? Хаштаг Кател Кидоле. Бас якото име. Да. Този Спрингтрап беше много чойтарски. И тук магиосниците раздвоените. Сега на якото от всичко. Този хубав барбериан. Който остана само той. Бях много безнадежно дете. Това беше атаката. Като цяло. Друга атака, друга атака, друга атака, друга атака, друга атака, друга атака, няма друга атака. Ми шанс. Също паднаха много гадно на Кламляра. Ще покажа атаките, които направих. Съответно бях по-слаби, защото допълвах. Бяха на 8 и на 9. Да, на джихадистите. Да, ако чуете страни си шумови врата, да. Ето го и левака, който нападнах, който един от нашия клан не можа да пребие. Защото е тъп и не се си да пусне най-близо до клан Касъла, където е. За да му изхара шибания дракон, който го помете от всякъде. И стратегията тук с арчерките около дракона. Тук е малко така леко технично и малко магиосни са така само малко. И така пукнах го. И вече почнах оргията от великаните. Тук малко го шрекнах. Да, оргията от чишковци. Ми свърши много добре за него. Тук можете да видите минно поле. Ето е оргията. И тук е така леко технично, само там малко, да. И тъглайх магиосника с 50 000 барбаря пред него. Който не мога говоря. Който опустошава, убива всичко. Който убива всичко и най-накрая великаните решиха да нападат по шибаните, там малко леко технично така неща. Теглай в арчерката. Другата се притече на помощ. Великите стрелци. Много силни. Уникални направо. Даже те май ми свършиха атаката. Да. Ето заради тях спечелихме. Иначе нямаше. Когато спечели заради две арчерки. И другата по-смотаната атака, която беше толкова лесна, че не е истинска. Наистина. Ето това нещо. Които пак не можаха да го бият и на една звезда. Защото смъртта БГ или Марио по-точно е тъп. И не можа да го бие. Само 20% за игротичкия. Приканих ги малко така леко технично настрани, само така малко.
И уизардите само така разчистиха този глупав Валкайр. И още един уизард само така прочисти още един Валкайр. След като свърши тази битка, мисля да приключи клипа. Това малко ще позабързам така само. И тук не знам защо се избълзиках и пуснах барбарините на едно място, за да го улесна малко. И Клан Касъл трупа дракона, който въобще не ми трябваше. Ама шанс. Мортар лево 1. Добър. Уникален направо. Ерфлипъра му. Моя двойка. Цвайка. Да. Тук можете да видите перфектните ми умения по немски язик. Цвайка. И пак Ерфлипъра. Абе, ние изпуснахме всичко, ето дракон тук. Само него следиме. Всъщност, на него не съм взели живот. А на този барбериан тук също не са взели живот. На това нещо... Не, тебе също не са ти взели живота. На тебе? Не. А, на теб са. Вижте го какъв е смел. С ранени крака продължава да тича. Още... Ето го и него. Толкова е ранен, но продължава да се бори. И успя. Заради него всички победиха. Трето световно. Свестихадисти и варвари. Това мисля, че ще е края на този клип. Надявам се видеото ми да е харесало. Аз бях FMA Boy и чао!